Живот играеш в Италия. Има ли такива спадове в клубни отбори в Италия, в националния, примерно, как мислиш? В смисъл, има навсякъде спадове, има такива, такива тъжни моменти, такива моменти, които не може да не върви нищо, но аз съм сигурен, че един ден националния отбор на България ще се издигне наистина, където заслужава, където трябва да е. Не се, ще бъде трудно, но трябва търпение, трябва време и трябва да работиме. Това е. Знаеш това какво направи Благой Георгиев? Напусна отбора, независимо какви са причините. Не мога да коментирам мои колеги. Не съм човек, който трябва да коментирам. Има си футболен съюз, има треньори, те трябва да коментират. Благодаря ви, предназначен.